Огромна, висока, уникална кола. Вози много меко, но имам още 3 джипа и няма кой да я кара. Малко ми слабичка тая, 190 коня, другите са ми по 300-400 и някой друг да й се радва да се я купи. 50 000 км гаранция давам за колата, че няма какво да й стане, не 50, 100, 150 000 км, само масло и накладка ще се сменят. Това е един уникат. Его. Най-добрият двигател 2.5. Няма турбо, няма нищо. И да кажа, може да и се сложи газова уредба. Тя гори 7 на 100. 7-8 на 100 гори градско. Газова уредба, дали някой ще сложи, не знам негова работа. Но колата е уникат. Уникална, чисто нова. Не чисто нова, на 23 000 км. Пак казвам, километрите има как да се проверят в Mazda. Има Carfax, всичко има. Погледнете, бяла перла. Най-доброто. Джанти, няма дируга, нови гуми. Йокохама, това са оригиналните гуми. Погледнете какви фарове. Не съм ги включал. Светят уникално. Че не знам и... да. Не знам и как се включват. Това е. Забравих да покажа двигателя. Всичко както е излязло от магазина. Така. Вижте за какво става въпрос. Мърка двигателчето. Мърка на 23 000 км. Мърка, ново. Всичко ново. Уникално. Не знам дали се вижда перлата, лъщи цялата. Това е колата. Който иска да я купи, да се обади. Чао!